вас помазанието, което сте приели от него. Той остава във вас и нямам нужда някой да ме учи за това. А толкова за вас помазанието, което сте приели от него. Той остава във вас и нямам нужда някой да ме учи за това. Последно време хората ще бъдат себе любими, а много тях горделиви. Едни ще кажат Исус е тук, а други ще кажат, че не е там. Водете се по духа. Последно време хората ще бъдат себе любими, а много тях горделиви. Едни ще кажат Исус е тук, а други ще кажат, че не е там. Водете се по духа. Ще бъдат себе любими, а много тях горделиви. Едни ще кажат Исус е тук, а други ще кажат, че не е там. Водете се по духа. Последно време хората ще бъдат себе любими, а много тях горделиви. Ще кажат Исус е тук, а други ще кажат, че не е там. Водете се по духа. А много тях горделиви.
кажат Исус е тук, а други ще кажат, че не е там. Водете се по духа. Последно време хората ще бъдат себелюбиви, а много от тях горделиви. Едни ще кажат Исус е тук, а други ще кажат, че не е там. Водете се по духа.